Включвам отново Александра Гюзелева в AM Studio. Привет, Дими! Заедно сме вече с Александра Димитрова, с Антон Угринов, с Камелия Хатип. В нашата компания липсват Веселин Петров и Нено Койнарски, другите двама актьори, които участват в спектакъла. Музика Калин Николов, сценография Илияна Кънчева. Премиерни дати тази вечер и утре вечер, всъщност втора премиера тази вечер. На добър час на нея. Благодаря. Ще говорим, разбира се, с режисьора, главното действащо лице в създаването на един спектакъл, но, доколкото разбрах, идеята да поканите Антон Угринов е ваша. Камелия, може би с вас да започнем. Да, ние имаме практиката често да кандидатстваме по проекти за финансиране и случая беше подобен. Решихме да кандидатстваме към Министерство на културата, Столична община. Поканихме Тони да направи проект с нас и той предложи този текст, който ние много харесахме и се съгласихме да работим заедно по него. Бяхте ли мислили преди това за... Известна пиеса, много поставена, много харесвана, обичана от публиката? По-скоро не. Преди това не сме разсъждавали върху този текст, но когато той ни го предложи, ние прегърнахме идеята, понеже много харесваме автора, както и конкретната пиеса. Тони, към вас, разбира се, за избора на текста, Жорди Галсеран. Последно се видяхме с вас в Младежкия театър за премиерата на Трамвай Желария. Избора на този текст. Избора на този текст беше по-скоро интуитивен, не беше следствие на дълъг и задълбочен анализ. Някакси вдъхнових се от тях като природи, като женствено присъствие, като актриси и спрямо тях избрах този текст. Харесва ми Галсеран, защото първо той има много хубаво чувство за хумор, истински добро чувство за хумор, но винаги има тема в неговите пиеси и те ти дават възможност да работиш нещо, да има лекота, наистина да има хумор, да има иронична гледна точка и едновременно с това да изследваш неща, които те занимават теб като човешко същество. Да бръкнеш в нечии психология. Какви са вашите роли? Актьорски? Ето, Антон каза, че от вашите натюрели се е вдъхновил за избора на тази пиеса. Нашите персонажи, които развиваме, са доста интересни и многопластови. Моята героиня се казва Ремей. Това е една така доста авторитарна личност, която вследствие на нещата, които се случват в пиесата, ни неочаквани за нея събития, така ми се налага да направи ревизия на отношенията си с партньора, с приятели и въобще начина, по който подхожда към хората в живота. Катаклизъм в отношенията на едно хубаво място, като Канкун. Камелия, за вас? Реално за всички персонажи важи един и същи принцип, че те всички в тази нощ претърпяват някакъв катарзис и настъпват такива катаклизми и преосмислене на досегашния им живот. Така че това, което каза Алекс, реално важи и за моята героиня. Всички те изпадат в един дълбок размисъл, дали съм направил правилния избор в живота си, дали ако бях взел друго решение преди 20 години, нямаше живота ми да е много по-хубав, много по-успешен, много по-щастлив. Класически въпроси, но в интерпретация на талантлив автор. Веселин Петров и Нено Койнарски, също работата с четиримата. Веселин Петров и Нено Койнарски бяха много съществена част от цялото. Чувствах се много добре обграден с тези актьори. Чувствах се така много подкрепен. Можехме съвсем свободно, без излишни обструкции или всякакви други обстоятелства, които да пречат на процеса, да пътуваме заедно с този текст. Те също имат много хубаво чувство за хумор. Това също много помага за цялото. Им беше приятно да работя с тях много. За първи път сте тук в това пространство, което вече тази година навършва 10 години всъщност, независимо пространство. Какви възможности дава? Казвам, има предвид не само самото пространство, факта за съществуването му. Ако говорим в момента само за постановката, трябва да уважаваш това пространство, а не да се опитваш да се наложиш над него,
да създадеш среда, която по някакъв начин да се адаптира спрямо ситуацията, а не да се опиташ да го промениш генерално. Аз харесвам такъв тип неща, да правя неща, които да са родени и вдъхновени, които самите те да хващат енергията на самото пространство. Иначе като пространство, което се занимава с това да произвежда театър и то качествен театър, мисля, че е вън от съмнение, че е чудесно, че то продължава да се развива и тук поставят наистина сериозни режисьори, работят с сериозни актьори, с добри екипи и това е едно чудесно място, на което можеш да видиш хубав театър. Да поговорим именно за другите спектакли. Всъщност Александра и Камелия са основателки на театрално сдружение ЕНСО. Камелия отговаря повече за АМ Студио, но другите спектакли, другите театрални срещи тук за вас? Общо взето всички спектакли на театрално сдружение ЕНСО ги реализираме тук. В момента играем 3 версии на живота с режисьор Стоян Радев. Ясмина Раза е автор, точно така. От какво се страхува Вирджиния Улф с режисьор Тея Сугарева. Тя е и драматург на спектакъла. Всички малки светлини, отново режисьор Стоян Радев. И защо ние много си уважаваме това пространство и мислим, че си е нашия най-подходящ дом за спектаклите, които правим. Иначе Ками може да разкаже за другите неща, които се играят тук. Още доста интересни спектакли има. Камелия. Ние имаме един такъв доста богат репертуар от спектакли. Както каза и Тони, все на добри режисьори с добри екипи. И най-хубавото за това, аз няма да ги казвам по-отделно, защото те са много, но просто принципа при тях е, че се опитват да не правят компромиси, независимо, че сме независим театър, че обикновено нещата се случват с малко финансиране. Някакси се усеща, че вътре екипите не правят компромиси с качеството на спектаклите. Това, от което аз съм доволна, е, че 10 години вече успяваме не само да оцелеем, ами и да се развиваме и все повече да се популяризираме и да набираме все повече популярност и все повече публика да започва да идва на нашите спектакли. Да кажем, че тук се намираме в предверието или фоайето, как го наричаме, което е толкова шарено и артистично. Холчето му казваме ние. И там е сцената, която тази вечер ще редите декора. Ами добре, вървим към финал на този разговор. Антон, може би като режисьор, финалните думи от вас за спектакъл. Да сложите точката. Твърде голяма отговорност, за да мога да я поема, но със сигурност ще поканя хората днес и утре на двете представления. Винаги е много странно, разбира се, когато някой казва, че трябва да гледа нещо. Не е задължително в никакъв случай да се гледа, но със сигурност би могло да бъде преживяване за зрител, ако дойде и така сподели тези 2 часа с нас. Ами, много благодаря винаги, когато участващите и създаващите някакъв спектакъл имат такова излъчване и настроение. Като вас публиката иска да гледа. Да не забравим да благодарим все пак на Министерство на културата и на Столична община за финансовата подкрепа, която за нас е много важна. И без чиято помощ нямаше наистина да може да се реализират този спектакли. Да. Добре. Благодарим много за интервюто. И аз благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние